Казвам се Станчо Митев и съм съдружник във фирма Агрогарант 2009 ЕОД, село Кирково. Партньорството ни с Хускварна започна през 2019 година и от тогава до сега сме постигнали значими резултати заедно. Казвам се Валентина Митева и съм продавач-консултант в новия ни обект. Вече 5 години съм част от семейния ни бизнес и се радвам, че имам възможността да се уча и да работя с партньори като Хускварна. Поради големия интерес в района към марката Хускварна отворихме втори магазин, който е на по-добра локация, с по-голям паркинг за удобство на нашите клиенти. Намираме се в началото на село Кирково, където може да намерите целият асортимент на продуктите на Хускварна. При нас може да намерите както любителски, така и професионални продукти на марката Хускварна, като например моторни коси, моторни триони, косачки и роботизирани косачки. Хората в региона предпочитат марката Хускварна заради доброто качество на продуктите и доброто обслужване от нас. За удобство на нашите клиенти предлагаме и пълно сервизно обслужване. Моторните триони на Хускварна са най-предпочитани в нашия район, но нашата цел е да запознаем хората с новите иновативни продукти на марката. Щастливи сме, че можем да работим с партньори като Хускварна. Заповядайте в новия ни обект.